че голяма лекарска комисия тук се е събрала. Чакай малко. Не се познавам. Ти си внучката на Ганка? Да. Ще голяма тая лекарска... За първи път виждам така. Ти, момче, главния лекар ли си? Как? Не си ли главния лекар? Аз съм санитарите. От санитарите? А ти в коя болница? В Александров. Не си. Гилбърт Грег. Той е мати, здрасти. Нещо бухалка ли е това нещо? Бухалка ли? Да. Аз взех бухалката на внука, защото той е изкрил бастуна. Ама вие... Много странен този сладолет! Вие не сте ли лекарската комисия? Да. Кой е главният лекар? Ти ли си главният лекар? Ти вътрешни болести, нали? Външни. Аз имам една екзема на коляното, ако може. Консултации сега правите ли? Вие сте частник, не искам. Ние тук бяхме за вечерта на талантите май. Да. Пък аз мислех, че на лекар съм тръгнал. Вие случайно да знаете как мога да си дигна пенсията и гледам, че така като вие сте. Аз се чудех какво да кажа сега тук. При вас сте млади хора, но аз вече остарях и се чудя. И реших да ви кажа за менюто на пенсионера. Какво ядеме ние. Предполагам, ще ви е интересно. Всяка седмица и всеки ден, седмицата е едни и същи неща, ама през дните различни. Понеделник сутрин мляко на прах. След обед на обяд грах и вечер от кръци страх. Това е съдбата на пенсионера. Вторник сутрин чай. На обяд дупка от кравай. И вечерта политически лай. Сряда кифла, като туткал. Ама вие за пенсийката ще... На обед спомен за кашкавал, вечер турски сериал. Четвъртък козунак, мухляса. Сутринта. На обяд хляб на празна маса. Вечер вестник 24 часа. В петък чаша вода. Голям. На обяд сирене 20 грама. Вечерта панорама. В събота филе с пипер. На обяд зелен хевер. Вечер нов премиер. В неделя най-така солидно хапвам. Сутрин маргарин, на обяд аспирин, вечерта амин.